Път мой нямат ход полезен те. Тук вече командва умът ми мрачен, звучи добре. Възход! Пак идва дни на тъга, преди радостта, преди котенца, кенди корни, бъбъл ти. Връщам ви тягостни времена, връщам ви пак страдания. Стига чуро, нежно жалка, само коли ще ви блискат с локви кални. Ще тъжите, щом боли ви аз изкря, и кихавица ще искате, но не ще се случва тя. Знай, кошмарът ще е вече и ще го създам аз, пък още приемате всичко. Или в учен час ще усети нечовешки мъки и призракът във вас. Не би посмяла! Връщам се пак и целият свят ще изпитва